There is nothing wrong with your television. Do not attempt to adjust the picture. We are now controlling the transmission. Let's get this party started! Get smashed, get crashed! Get smashed, get crashed! Friday night and we just arrived. There's a fair few girls but amongst the guys. Got supplies, now we're in the drive. I hope we got the house number right. Not loud, then ring the bell. Don't sing when the music swells out. It's quite catchy as you can tell. In the hall, welcome to hell. Welcome to our world, we are the way city. Здравейте, ние сме Epic TV. Извиняваме се много, но както ви обещахме, не можахме тази седмица да заснеме продължението на Хостел. Но тази седмица, предстоящата, която идва, би трябвало да го заснем, ако момчето си продаде бъбрика. Продавам бъбрик. Моля, помогнете. Телефоните ще ги видите след малко. Затова тази седмица ще ви покажем пародии на някои видове реклами. Реклами ли? Реклами. Супер. Просто не знам какво да правя с това петно. Виждаш ли го? Виждам го, о боже. Мъжът ми не може да се контролира, той винаги прави някакви такива мизери и виж как да го изпера това, как да го изпера, кажи ми как да го изпера просто. Новият пинеч. Използвайте го с... не знам какво. Използвайте. Те могър си! Здравей! Какво прави вътре? Ами, освободи ме. Така ли? Добър ли беше? Невероятен. Така ли? Може ли да го пробвам? Ами... Разбира се. Благодаря ти. Вие сте бати жените, засраняли си думата. Здравейте! Вие сте с вашата Epic Вафла. Ако имате проблеми, каквито и да били, вие можете да ги оправите с Epic Вафата. Дори и това да са проблеми с вашата тъща. Мърло! Я ми изми краката, бе! Когато тъщата ви дразни много, идва моментът за Epic Вафата. Дой си ми нещо да ядем, бе! Безполезник! Идвам! Заповядайте, що? Ново нещо да направиш! Еми, търсете да ни съдите. Моля, позвънете. Това е всичко от Epic TV. Ще видим следващата седмица. Когато ще видите продължението на мрачната сага Хостел. Поне по-добре от Twilight. Twilight! До другата седмица. Заповядайте, що?